Това е поредният епизод на Ботонките. Поводът, а, така се разбрахме и с Томислав. Аз поемам, ти поемаш, ти поемаш там жребия за купата на България. Аз ще си направя за Лудогора Слевски. Да, безспорно. Идващия в края на седмицата маш между а, първите два отбора в класирането е в а, а, фокуса на вниманието и със сигурност ще бъдат интересни епизодите на бутонките около него, така че аз поех така по второстепенната роля тази седмица жребията за купата на България. Идеята беше да оцеля някое дерби, някой е, наистина интересен сблъсък за да а, имам яс акцент, да натрупам бройки както се казва. Току-що завърши този жреби и ще го коментираме в епизода на бутонките. Ами, пак лески и ЦСКА изпъкват. Много се извинявам на всички тези, които може би постоянно ни а, м -а, критикуват, че обръщаме внимание предимно на сините и червените. Ими така се случва. Ето, пред мен като гледам <към> списъка с току-що изтеглените двойки за осми финалите в турнира за купата, пак мачовете на Левски и ЦСК изпъкват като най-интересни. Извинявам се, но факт. Ако някой все пак не е разбрал кои са осми финалните двойки, които престоят да се изиграят и да определят четвърт финалистите в края на месец октомври съвсем скоро, то ето ги още веднъж ще набързо пък вие ми кажете дали мачът на Лески и ЦСК не са най-интересни. Ботев Гълъбово видима. Този матч безспорно ще определи а, четвърт финалист, който ще е мечтан от всеки. Ботев Гълъбово а, видима. След това бе изтеглена двойката Арда цска Ще поговорим след малко за този матч. Славя срещу Ботев Плодив. Тук също злободът е интересен. Септември Лодогорец доста ясен е фаворита. Лески, Черноморе, ще отдалим внимание. Локо Плодив, Литекс, тук също мисля, че носителя на купата, при това от дома не би трябвало да има проблем срещу Тимон втора лига. Ботев, Враца, Кариана и тук може би елитният тим ще продължи. Последната двойка, Баро е срещу лидера в, е, в е, втора лига е, ЦСК 48. 1948 година. А, тук също мисля, че Беро е отбор с амбиции не би трябвало да има проблем. А, към а, към а, двата, айде ще прибавяме един бонус на третия интересен матч. А... Арда ЦСК а, мисля, че длоба е изключително интересен и е изключително непредсказуем. Гарантирам ви, че. Парада ще насочи страшно много усилия и енергия в турнира за Купата на България. И с право отборът се стабилизира. Отборът показва все по-голямо постоянство в първа лига. Не случайно се намира в момента, преди поредния кръг, точно на точка зад ЦСК. Така че а, в един момент, в който пък ССК ще навлезе в една много трудна серия, за която вече стана дума, а, след а, паузата за национални тимове, ССК ще има три поредни гостувания а, на Локомотив Плодив, на Етър и на Черноморе. Тук прибавяме и гостуване на Арда за купата. Четири поредни гостувания за ЦСКА. Наистина си е доста сериозен тест, а, така че Червените ще трябва много, много много да се потрудят, за да заслужат своето място в четвъртфиналния етап. Разбира се, тръгнал ли си в този турнир да стигаш все по-напред, то няма как да не минаваш пред през подобни съперници. ЦСКА ССК винаги мога да си кажа, че имаше и по-тежки варианти, но матчът в Кърджали или в Пловдив на Лута Нямам идея наистина кога Арда ще почне да си играе на своя стадион, но матчът ще бъде на много натопорчен. На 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 Същност, замислям се, то няма и много време до този двобой. Казах го така малко небрежно, къде ще се играе. Нямам идея наистина кога Арда ще започне да домакинства в Кърджали, но... А, евентуален двобой на Лаута а, може би леко ще умекоти ситуацията в полза на ЦСК, сигурен съм, че много фенове на тима ще бъдат билото на лута или в Кърджа в региона, няма значение, но червените ще се радват на добра посещаемост но ако матчът се играе в Кърджа не знам, нямам идея до къде върват нещата там с ремонтните дейности а, ще бъде още по-трудно Лески и Черноморе е другата двойка, която безспорно изпъква. Двобой, който преди няколко години бе финал, безпечелен, с драма продължения от Черноморе. Тогава началът има бе Никола Спасов. След това, когато начало на моряцата застана Илян Илиев, постоянно между тези два тима има някаква драма. Черноморе изхвърли. В един от предишните издания на турнира Лески за купата, изхвърли го. Ако на село живеше в рамките на, на бройни дни, Черно море би Лески и за купата и за първенството. А, така че, нещата отново ще бъдат интересни. Прединсто за лески, безспорно, е това, че Двулот ще бъде на стадиона в София, защото тича ще, ще да е изключително трудно за сините наскоро те победиха се пак Черноморе, при това с лекота, съвсем наскоро в двобой от първенството. И може би това в известен степен предопределя Левски като фаворит при всички положения Левски е фаворит, дори ако щете матча да се играеше в Варна, но сега Лески показва добра игра и Лески, съм сигурен, ще хвърли всички налични ресурси към успешен край в Добос си с Черноморе. Разбира се, това въжи и за моряците, за тимове от класта на Черноморе купата наистина е доста, доста приемлив вариант и опит с няколко мача, Възможност с няколко мача да стигна до края. Не забравяйте, че Славия Зе купата преди на две години миналата година, всъщност миналия сезон тази година, Лукомотив Плоди взе купата, така че ето този сорт отбори, Черноморе преди това, Берое, Локомотив, Плодив, те са по-успешни като че ли последните години, отколкото водещите тимове. Сложихме като бонус а, интересен матч с между Славия Ботев, най-вече Връщайки се два сезона назад, когато имаше един много драматичен полуфинал между Славия и Ботев, с много спорни съдийски отсъждания. Тогава Славия стигна до финал, където срещна Левски и взе купата, но някакси всички категорично се обедениха около факта тогава, че Славия незаслужено спрямо съдийските решения в онзи матч е стигнал напред, така че сега и двата тима застават един срещу друг. Ботев пък е, в не чак толкова добра е, ситуация в първенството. Не, че Славия лети, е, но Ботев е доста зле на предпоследно място в класирането е, и не знам дали акцента няма да се насочи изцяло към оцеляването в е, Първа лига, отколкото да се хвалят сили. Но, пак казвам, играя се един матч, а е, Нищо не пречи на всеки един от отборите да, да, да хвърли сили, защото може да стигне до четвърт финален етап. Там виждате, че има приемливи опции. Има приемливи опции представете си, че поне два отбора а, ще бъдат а, приемливи. А, да речем победителя от а, ботев Гълъбово видима задължително. А, ако Ботев... А, Враца, почти съм сигурен, преодолее там локалния си съперник Кариана Ерденто и Боте Враца може да се счита като приемлив вариант. Така че не предвиждам проблеми за шампионите от Лудогорец в септември, а, както а, и за Бароев домакински матч. А, също и Локомотив Плодив при домакинството с Литек. Със сигурност смърфовете в тази си форма ще се справят а, с а, тима от ловеч. Така че, нека не се оплакваме. Има. Три доста интересни а, двойки. И а, още веднъж най-интересно, безспорно, ще бъде на мачовете на ЦСКА и Лески. А, двата тима ще искат да бъдат а, на четвърт финалите. Ако в този кръг няма никакви изненади, тъй като няма среща между най-добрите един срещу друг, а, то а, ако няма изненади и сензации, ни очакват пък наистина едни доста м добри четвърт финали, като за край на календарната година, тъй като мачовете ще се играят през декември. До тогава обаче има време. Те първо ще говорим в навечерието на тези двобой отново, но това е епизода на бутонките, посветен на Жребия за осми на финалите на турнира за Купата на България. Очаквайте от Томислав след ден-два и какво очаква той от Дербито в първенството между Лудогорец и Лески. Чао от мен. Ай